Аз съм Владислав Свиленски, представлявам сервиза на Медела в България. Много често наши клиенти се сблъскват с следния проблем. При ползване на помпата, в случая помпата, която се казва Mini Electric, при разклащане, изпускане и така нататък, помпата засмуква кърма. При засмукването на кърма има много просто решение за промиването й, но ако то не бъде направено веднага и се изчака засъхването на кърмата, проблема става доста по-трудно решим в домашни условия или нерешим в домашни условия. Тогава е наложително изпращането й в нашия сервис, който е сертифициран от Медела Швейцария, така че не се притеснявайте за това нещо, но ако искате да ползвате помпата си веднага, тя ви е необходима след максимум 3 часа отново, най-добре направете тази промивка веднага и ще имате бързия резултат. Сега ще ви обясна и покажа как можете да направите сами тази промивка в рамките на няколко минути. Когато е засмукала кърма, ако се остави да засъхне кърмата, единствената възможност за ремонт е в специализиран сервис. Ако обаче се направи промивка веднага след засмукването на кърма, проблема се решава много лесно. За целта е необходима една най-обикновена пластмасова бутилка, която да се отреже, за да заприлича малко на чаша. Разумно е тя да бъде сравнително голяма, литър и половина-2, за да не се обръща, когато се сложи помпата. Помпата всъщност се слага ето така отзад и се пуска да работи. Веднага тя засмуква и пръска сравнително далече, така че е хубаво това да стане над мивката, за да не изцапа и намокри наоколо. Ако се остави така тя да се промие, вижда се струята, която излиза. Ако се остави да се промие в рамките на минута-две, след това трябва да се остави и да изсъхне поне 2-3 минути, докато е напълно суха и вътре, да поработи, след което помпата е на практика готова за употреба и ще върши работа за следващото изцеждане, а няма да се загубят 2-3 дни за отиването и в сервиза.